Здравейте! Това е вторият от поредицата тестове онлайн по дисциплината и бизнес. Как ще го проведем? В началото ще ви прочитам въпроса и възможните отговори. След това ще давам кратка музикална интерлюдия и ще имате възможност да видите верния отговор. И така, да започваме. Желая ви успех! Първи въпрос. Кредитните карти са основният метод за плащане, използван за онлайн покупки. Вярно или грешно? Верен отговор – вярно. Втори въпрос. Протоколът за сигурни електронни транзакции е метод за защита на транзакции с кредитни карти чрез технология за криптиране и удостоверяване. Вярно или грешно? Верен отговор – вярно. Трети въпрос. Електронната търговия е част от електронния бизнес, а електронният бизнес е по-широко понятие. Кое е вярно? Отговор А, отговор Б, отговорите А и Б или нито едно от посочените. Верен отговор А и Б. Четвърти въпрос. Какво е IP адрес? Начинът, по който компютрите се намират един друг. Същото като web адрес или телефонен номер. Верен отговор – начинът, по който компютрите се намират един друг. Пети въпрос. Какво е име на домейн? Един вид компютър. Числа, които позволяват на компютрите да се намират един друг. Това, което обикновено наричаме web адрес. Верен отговор – това, което обикновено наричаме web адрес. Шести въпрос. Име на домейн превежда IP адреса на компютъра в думи, така че хората да могат да го запомнят по-лесно. Вярно или невярно? Верен отговор – вярно. Седми въпрос. Определете какво е аутсорсинг. Процесът, чрез който фирма или друга организация развива международно влияние или започва да работи в международен мащаб. Действия по направата или производството от компоненти или суровини или процесът на производство. Практика, използвана от различни компании за намаляване на разходите, чрез прехвърляне части от работа на външни доставчици, вместо да я завършват вътрешно. Верен отговор – практика, използвана от различни компании, за намаляване на разходите чрез прехвърляне на части от работа на външни доставчици, вместо да я завършат вътрешно. Осми въпрос. Когато наемете някого извън вашата компания да свърши работа, това се нарича екипировка, то, застраховане или аутсорсинг. Верен отговор – аутсорсинг. Девети въпрос. В момента Австралия е десетият най-голям пазар,
за електронна търговия в света по приходи. Електронната търговия в Австралия ще продължи да расте през следващите години. Размерът на пазара ще бъде около 35 милиарда австралийски долара. Вярно или невярно? Верен отговор – вярно. Десети въпрос. Какви са основните опасения относно електронното плащане? Поверителност и сигурност, поверителност и таксувани такси, сигурност и начислени такси. Верен отговор – поверителност и сигурност. И така, скъпи мои приятели, на моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!